Първо включваме захранването. Проверяваме дали е 5 волта. Добре. Включваме опитната постановка. Червеното е плюса. Трябва да се внимава. Да, смело. Така. С режими стартираме режим на въвеждане в 16-тичен код. Бутон E. И въвеждаме начало на програмата, което ще е от адрес 000, 4.0 сега. Махните само да гледам. Така. Бутон им в режим на въвеждане на програмата. Бутон им. Така, на този адрес 000 трябва да пише първата 96. С G сменяме на следващия адрес. Изписваме цялата програма G, 9B, G41, G97, G42, G3F за края на програмата. 3F. Така. Избираме бутон E, после бутон M за начално установяване. Адрес 40, където ще въведем първото от числото 0040. Там ще изпишем 09 числото, 16 09. С G отиваме на следващия адрес 41. Добре, сега в случая ще съберем 9 с 41. Така. Избираме бутона E, за да стартираме програмата. Избираме нулевата клетка от паметта, 4.0. Бутон G, за да стартираме програмата. Тя отива на последния си адрес 3F. И сега трябва да проверим с бутона E. Отиваме на адрес 0042 да видим резултата. И бутон E. Край на програмата. Това ли